Добър ден, уважаеми зрители на TV7 от стадион Българска армия в София, където след броени минути ще започне двубоя от 19-тия кръг в А-футболната стадион Българска армия до момента няма повече от 5-600 зрители, част от дамския фен клуб на ЦСК. Подаряват цветя на футболистите в червен спортен екип. Част от привърженичките на този отбор опитват да дигнат още повече самочувствието на своите любимци. Ето го Валентин Илиев, ето го пък и Мартин Петров, който отново ще води атаката на ЦСК, както в последните два двубоя срещу Левски и Нефтохимик. Менди. В полза на ЦСК. Още веднъж кадър на дамското присъствие в сектор А. Различни инициативи опитват от ръководството на ЦСК, за да активизират своите привърженици преди важни матчове. Това е една от тях. От друга страна обаче още твърде много неуредици в клуба, след като се налага хора от треньорския щаб да помагат в изчистването на снега на терена, за да може първият отбор да играе своите официални срещи. Сега корнер в полза на ЦСК. Мартин. Едно по време игра.